празнуваме края на най-кръвопролитната война в историята на човечеството. Война, която приключи стария и създаде новия, съвременния свят, в който живеем. Войната, която народите от Съветския съюз, народите на днешна Русия, спечелиха с милиони жертви. На този ден ние трябва да преклоним глава и да отдадем почет на всички тези знайни и незнайни герои, които унищожиха фашистската чума, завладяла половината свят. Честит празник, братя Руси! На този ден българите отново намират начин да преклонят глава и да отдадат почет към същите тези войни, които дадоха нашата свобода преди 140 години, и на тези войни, благодарение на които днес България съществува в съвременните си граници. На този ден ние трябва да помним, че благодарение на Червената армия нас ни има. Има я Европа и ние, заедно с европейските народи, живеем в нашите страни и в нашия уреден от самите нас свят. Още един път поклон и честит празник!